Здравейте и добре дошли в поредния влог на Преслав Панамски. Вече сме почти 81 кг. Днеска е 22 понеделник. Днеска вече не съм на работа и имаме обикновената работа. Имаме пералня да пуснем, даже две предполагам. Имам да мина навсякъде против прах, против глупости и ще взема с нас. Имам да си изчистя тук вчера, където съм ял след работа. Днеска имаме да отидем на фитнес, имаме да клякаме. Трябва да отидем до Хелекон да си купя нова книга, защото тази почти съм я прочел. Даже бих казал съм я прочел, защото... Нека видим защо. Защото ми остават не по-малко от 10 странички. Така че, и трябва да ходим и до Lidl да си купя работи, пици, работи и днес ще покажа за целия ден какво аз ям, за да качвам кила. Добре, сега ще покажа първото ми хранене. Това е първото ми хранене. Може да не изглежда от най-хубавите работи, но е божествено. Като това цялото нещо, което го виждате, ми излиза на 930 калории. Първо хранене. Елементарно. Аз си разпределих двете перални, имам за бяло и черно, нали, обвесли. Ще ми са да не ползвам този кош, а да си купя от Юск. Този магазин го обичам, има всичко. Да си купя пак кош, нали, такъв, но просто да се затваря и да не се вижда какви дрехи има, нали, просто защото ще изглежда по-готино, по-хубаво, по-прибрано. Това ми е идеята. Ами това беше, изчистихме стаята. Изчистихме стаята с прахосмокачката. Остава да почистя всички мебели с ето това. Това, че е застъклено, означава, че не мога да чистя мебели с тях. I guess. Но ето първо стъкло, което ще изчистим. Оп. Парене. Оп, ето го бомба. Това го оставяме тук. Така, daily reminder. Това, че колкото и чисто да ви изглежда навсякъде. У вас, където и да е. Винаги има прах. Например тук, дори на камерата не изглежда, че има прах. Нито там. Но все пак трябва да пръскате. Айде, той почти е свършил. Гледай, майка. Добре, значи трябва да купя и такова. Този парцал го взех от DM. Върши ми доста работа. Ето така, минавате. Даже на 0,5 даже по-лесно ще ме. Минавате отстрани по мебелите, отстрани наляво, нагоре, надолу, надясно. Оп, да знаете, че е чистичко. И на вас ви е хубаво. Минавам и ето тези работи, тази страна. Така, тук минавам. Тук също трябва да мина някога, но просто ме мързим, понеже майка ми е сложила всички работи, които има. Ще мина гардероба, огледалата, вратата, бюрото. Сега, докато чакам да свърши пералнята, ще дойда да чета, защото просто не съм чел сутринта. И след това влизаме, пускам другата пералня и ще ви покажа как пече. Докъде съм стигнал с почистването на стаята. Аз свърших да чета. Прострях си прането с черните дрехи, пускам сега с белите. Сгънах си едната каблия. Аз си клинах брадата. Как да го направим? Може би така. И винаги след като си се бръснете или каквото и да правите с кожата си по лицето, мъжете с нещо след това, защото все пак вие режете и създавате малки, както се вика, микроскарс на английски. И да, ето даже тук съм се порязал. Мама, тази брада много бързо расте. Сега съм готов, пуснал съм последната пералня. Чудя се дали да сменям завивките. Съм много сигурен, понеже те нямат седмица с тях. Но може да ги сменя. Ето това не мога да му намеря място никъде буквално. Опитах се да го лепна на стената, но падна, защото не може да се залепи.
Трябва някога да си изчистя отгоре, да си махна глупостите от компютъра и да освободя, да мина отгоре за прах, даже може би сега ще го направя, ако така иначе няма какво да правя. По-късно отиваме на фитнес, отиваме до Lidl да си купа работи, до DM, защото ми свършва, как му се вика, стика за подмишници. Така, второ хранене за деня. Имаме 5 яйца, извара, филийки и лютичушки, просто защото... Защо не? Така цялото хранене ми излиза на 643 калории, като вече може да си видите нутриентите. Хапвам го. Да ви покажа моята чиста стаечка. Остана само пора да мина с моп там. Супер чистичка направо. А то кош. Ето къде ще стои вече. Просто защото зад вратата няма да се вижда и ще изглежда още по-чисто. Перфектно. Отиваме до Юск. Пепко, DM, всеки един магазин ще обиколя. Търся си лампа, която е на винт. И, например, мога да се сложа ето тук така, да се зави и да ми свети. Докато е тъмно, да я пусна и да мога да светя. И да не трябва да ме светната стаята. Друго какво ми трябва? Трябва да отидем до Helicon да си избера книга. Защото искам да имам, да съм подготвен. Може да си купя две, зависимост от това дали ми харесват, които има там. Защото не винаги всяка една, която искам аз, я имат в наличност и трябва да ми я доставят, нали? Но това не е проблем, барем доставката е безплатна. Пък мисля, че ако се поръчаш от интернет, от сайта, мисля, че ще те таксуват, нали, доставка. Отидох за някакви други работи, се връщам с картина, actually. Идеята е, ако това седи хубаво, в моята стая стои хубаво, ще се върна да купя още 3 такива, не всъщност още 2, но по-малки. И това е идеята като цяло. И ще махна картината, къде е рамката, която стои над леглото ми. Въпреки е много готина, въпреки че тя е наобратно. И в момента са намалени са само по 11 лева и те малките са по 5. Тей, сега. Махаме тази картина, рамка ли поте? Да, рамка, actually. Слагаме тази. Ако стои хубаво, ще я центровам, нали? Идеята е да има една голяма и 2 по-манички е така. Да видим как ще стои. Ами, приятели, аз се върнах до Lidl, буквално сигурно час по-късно от това, което снимах. Купих си извърна закуска, да имам предтренировъчно хранене, понеже ако трябва да вземам 100 грама въглехидрат, по-добре да повърна и да умра. И отиваме до Юск да си взема другите 2 картини и да ви покажа как се е получило. Казвам се да си взема още картини, поне за сега. В момента, в който разбера какво искам, ще си взема още картини. Отиваме на фитнес, така да отивам първо да си вземам пред тренировъчното хранене, ще ви го покажа какво е след това. След тренировъчното хранене и приключваме може би влога или не. Третото хранене, пред тренировъчното, имаме 110 грама зърна закуска и 320 мл мляко, понеже толкова се случи да падне. Вписваме всичко, маркваме и ще видим какво става след фитнес. Може би ще ям пица от Lidl и бобена салата. Пръснах си газа 5 серии клек. Всичко по 5 серии имах, направо си бал путката майна. Искам да си ходя, много съм гладен. Имам последни 2 серии и си тръгвам. Кадрите, които съм заснел сега, ще ги пусна на компютъра и ще почна да обработвам днескашния влог, който вие ще гледате. И на това му се вика да напъеш яко. И се постарая или днеска, или утре сутринта на 23-та, когато кача този влог. Имам да ви снимам последното ми хранене и горе-долу това и да ви кажа какви са калории. Аз ще вечерям бобена салата, пица, специале, 2 кюфтета и още 2 кебабчета там. После ще го сметнем колко калории е всичко в приложението.
Вече даже имам някакъв фатик. Тук се обесят с някакви работи. Не виждам нищо. Краката ме смазват. Направо ме убиват. Дария трябва да дойде всеки момент. Но я няма, не я виждам. Тя трябва да дойде от мостчето. Тя ма идва даже. Тъй, че ще излизаме с Дария. Не знам, може би ще снима, може би не. Часът е 1:30. Аз отивам да карам Дария. Това е краят на влога. Благодаря ти, че гледа. Ако изобщо някой е стигнал до тук. Но, чао!